Както се видя в предишното видео, докато сглобявах шкафа за рутерите, моят винтоверт изгоря. Да, определено това му беше края на живота. По съвпадение в Lidl бяха пуснали следващата модификация на този винтоверт 12 волтов и аз си го купих и сега ще ви го покажа и ще го сравним с моя досегашен. Това, което харесвам на моя винтоверт е, че е малък, сравнително лек и най-вече, че му се отделя патронника. Когато отидах в Lidl, се оказа, че има няколко варианта. Имаше вариант с една батерия и с по-бедна комплектовка. Вариантът, който избрах аз, беше с две батерии и с 3 комплекта битове и свредла, но не битовете и свредлата ме спечелиха за него, а това, че може да му се отделя патронника. Той е с безчетков двигател и с метален патронник. Трябва да направим едно уточнение. Когато говорим за малките винтоверти, които Lidl маркетират като 12 волтови, батериите им се състоят от 3 литиево-ионни клетки по 3,6 волта, което реално прави 10,8 волтова батерия, но тъй като тези клетки могат да се заредят до 4 волта максимум, затова някои търговци ги маркетират като 12 волтови, но трябва да знаете, че 12 волтов и 10,8 волтов всъщност са едно и също нещо. Това е машинката, на която се спрях. Тя е по-скъпа. 159,90. Беше 160 лева. По-скъпа е заради две неща според мене. Гледам, че всичко друго има еднакво, само тази има бързо отделящ се патронник. Две батерии вместо една и 3 аксесуара вместо 2. Или майче беше един, не си спомням. Аксесуарите не са ми толкова важни. Двете батерии е супер, че ги има, обаче нали, батерия човек винаги може да си купи допълнително. Но това, което не може да си купиш допълнително е да се маха бързо патронник. Както на стария ми винтоверт, който изгоря, също му се махаше патронника. За мен това беше супер удобно и си го ползвам реално. Това нещо го използвам. Аз съм го отварял вече, но сега ще го отворя заради вас. Идва в такава хубава чантичка за носене от плат. И вътре какво имаме? Комплектите свредла за дърво, свредла за метал и битове. Аз битовете на Parkside не ги харесвам много, но след като е бонус, окей. Самата машина и една допълнителна батерия и зарядно. Батерията е 2 амперчаса. Team X12V, т.е. съвместима с останалите подобни машинки на Parkside. Ето, да, и патронника е метален. За мен лично това не е абсолютно никакво предимство. Аз не разбирам с какво металния патронник е по-добър от пластмасовия. Пластмасовия ниче се счупи, ниче му стане нещо. Ама окей, като кажеш метален, звучи по-солидно. Аз проблем с пластмасовия патронник не съм имал никакъв. Безчетков двигател, състояние на батерията, подсветка и ето това. То бит аз съм го сложил, не си мислете, че фабрично са ми сложили бит, нали? Както казах, вече го отворих веднъж. Да го погледна. Първа, втора скорост, отгоре. Би ми било много интересно да сравня спрямо това моя, който изгоря, да ги сложа на везната и да видя каква е разликата в теглото с батерия, без батерия. Да, нещо любопитно, на стария ми, който е четков, между другото, първа и втора скорост е тук отстрани. Е така му се сменят. Не знам защо. На всички по-нови машини е тук отгоре. Такова не съм виждал на други. Това механизъм за първа и втора скорост. Странно. Иначе и той има подсветка, само дето нямаше, старата ми машина нямаше състояние на батерията, тези ледове тук. И новата има, като спреш да бръмчиш, това има закъснение да свети още малко, докато тук, като спреш и гасне веднага. Не ще да го включвам това, защото светка и пуши, да не го измъчвам повече. Интересно дали патронника на този става на този. Я да видим.
стария патронник. Перфектно. Даже може и да си го ползвам. Примерно тук мога да хвана по-тънко свредло, да си пробивам нещо, цак. Тук мога да хвана по-дебело свредло и да си ги менкам. И накрая да мога и да си завивам винтове. Супер! Аз ще го запазя този патронник, няма да го изхвърлям. Нищо, че е малко поизхабен. За мен беше новост да науча, че и в Kaufland вече се продават Parkside инструменти. Не е тайна, че Kaufland и Lidl са под една и съща шапка и ги държи една и съща немска корпорация, но поне до сега те, въпреки че имаха подобни инструменти, в Kaufland ги брандираха като My Project, имаха червен цвят, а в Lidl ги брандират като Parkside. Обаче при последното ми влизане в Kaufland забелязах, че вече в Kaufland си продават директно инструменти Parkside, все едно си в Lidl. И това за мен води до още по-голямо объркване, тъй като много от машините се припокриват и направо човек се чуди коя да си купи. Тия пък направо си приличат на моя стария. Но мисля, че тези са четкови все пак, затова са по-евтини. Даже Дедо Арни ги рекламира, представяте ли си? Сега да направим малко сравнение между двете машини, но преди това малко история ще ви разкажа. Значи този винтоверт, стария като го купих, той беше оригинално с една батерия, която обаче беше 1,5 ампер часа. Малко след това си купих ето тази лампа, която е много удобна и много добра работа ми е вършила, и тя дойде в комплекта си с подобна, много подобна батерия, която обаче вече е 2 ампер часа. И наистина това се усеща, защото като работя с винтоверта или ако ги използвам само за лампата, едната свършва така осезаемо по-бързо от другата. Но иначе са взаимозаменяеми. И това ми е било супер удобно, защото примерно с едната си света, с другата си работа или пък и с двете си света и така нататък. И има и разлика в теглото между двете. Значи ако измерим тази 1,5 ампер часа, която дойде с винтоверта, тя тежи 184 грама. А тази, която е 2 ампер часа, която дойде с лампата, тежи 190 грама. Тоест с 6 грама повече. 190, 184. И като стани така, значи... Или бита не е по размер, или гнездото не е по размер. Този бит е нов. Мисля, че е от комплекта. Мисля, че е от комплекта, който дойде с винтоверта, и понеже това не ми се е случвало с други битове, това означава, че тези битове, ако са с малко по-малък размер, се заклещват. С други думи, комплекта, който идва с машината, е малко леко буклучав, така да го кажем. Гледай го как се е заклещило, бе. Ужас. Как да извада тази глупост сега? Ей, само буклуци, само буклуци. Ще го жертвам. Не ме интересува, че ще се повреди. Айде, излизай, бе.
Навивал съм нещо и той сега се е заклещил тук 600 грама. Сериозно ли е? Това нещо трябва да излиза нормално, без никакво усилие. Ето сега, например, взимаме някой друг бит, къв ще да. То няма, тук нищо друго не го задържа, само е магнит. И пак повтарям, понеже не ми е засядал никога такъв бит, друг. Предполагам, че проблема не е в отвора на машината, проблема е в размера на бита, така си го обяснявам аз. Ако е малко по-мъничък и се е заклещил в гнездото, и сега няма вадене. Страх ме да напъна малко повече. Май малко излиза. Майко, излезе. Обаче вижте сега. Тук има грес. Аз подозирам, че тази грес малко ми е изиграла лоша шега. Той корав се оказа този бит, бе. Не се разбрица от това, че го стисках с клещите. Ето, влиза с усилие. И после излиза с усилие. Това не е много окей, да си вадиш битовете с клещи. Не знам за вас, но... Дали ще се разкара с времето? Я да изчиста малко тази грес с клечки за уши. Тази грес буквално го прави лепкаво, като лепило се едно, че е намазан бита. Обаче вижте сега, на старата машина магнита вижте колко е силен, как придърпва. А пък на тази все едно, че няма магнит, само гръста го държи. Пак го придърпва, ама по-бавно, защото гнездото е по-плътно някакси. Оп. Окей, да се върнем към измерването. Значи, оказва се, че битовете не са лоши. Проблема е в тази грес, която лепне тук и прави изваждането им много трудно. Но с малко почистване вече е окей. Така, старата тежи 1011 грама, новата тежи 947. Не знам дали бих могъл да го усета. Тя, както знаем, е с безчетков мотор. Без батерия старата тежи 827 758.
старата батерия 1,5 ампер-часа, 184 грама, Хикс 12 VTIM 186 грама. А сега и двете батерии са 2 ампер-часа, но едната е стара, несъвместима с Хикс 12 VTIM, но да ги видим на тегло. Все пак ми е любопитно. Старата 2 ампер-часа, 190 грама. Новата 2 ампер-часа, 188 грама. Значи същата работа. Сега има други размери, които са ми любопитни, освен теглото. Да кажем, че новата машина по тегло печели, защото е по-лека. Не да кажем, ами тя реално си е по-лека. Да, може да се види, че ето, колкото и да ми се иска, не мога да си използвам старите батерии в новата машина, защото не влиза. Тук разни... Да ги видим на дължина, т.е. ако ги опра тук в тази дъска, ами то се вижда, че старата е по-дълга. Старата е по-дълга. Сега ако им махна патронниците и ги мерим само е така, отново виждаме, старата е по-дълга. Няма сантиметър, ама 7-8. Като завиваш нещо в ъгъл, нали, колко като сложиш така да завиваш някаква ъглова планка, колко е високо от земята или от плоскостта до центъра на бита. Колкото по-малко, толкова по-добре. Това означава, че корпусът е компактен и можеш да завиваш близко до ръба. Коя има по-късо разстояние от земята до центъра на отвора за държане на битове? При новата 2,9 см, а при старата, добре, да речем, че по този показател са еднакви. Но безспорно по дължина новичката е малко по-къса и това е един плюс. За съжаление сега ще трябва да си търся и лампа, за да мога да си света, защото така да е, аз мога да света с тази лампа, но няма да е съвместима с батериите на новата машина. И сега последно видях тази 4 ампер-часова Хикс 12 VTIM батерия и нямаше как да не я купя, защото тя дава две предимства. Очевидното предимство е, че работиш по-дълго, но другото е, че винтоверта може да стои изправен. Това го могат всички големи винтоверти, 20 волтови, но сега малкият винтоверт, който по принцип не може да седи изправен, сега ще може. Малко утежнява, но се балансира по-добре в ръката. По принцип големите производители, които правят 12 волтови или 10,8 волтови винтоверти, вече са избягали от тази концепция батерията да влиза в дръжката, а всички са вече на принципа на пачия крак, т.е. батерията да е отдолу, подобие на големите, защото е по-балансирана тежестта и може да стои прав. Само Parkside още правят такива и Metabo мисля, че имат такива модели. Аз съм доволен от машинката, надявам се да ми служи добре. Благодаря ви за вниманието, чао и до нови срещи!